Намираме се на дъното на едно пресъхнало езеро, където имаме среща с театъра на огъня и сенките, с които ще се научим да гледаме на света от високо. Тук, понеже е равно, е добре да се научим да ходим на кокили. Със сигурност тук е по-добри вариант. Тук няма камъни. Защото определено на тебе ще ти е най-трудно. Това е съдървения вариант на кокилите. Виждаш тук на колко стъпваш, съвсем малко пространство, докато ето това е по-съвременния вариант. Вече е дуралуминиеви, с сплави, метални, на цяла стъпка. Техниката на движението с дървените, с металните кокили е напълно различна. С дървените кокили ти не можеш да стоиш на едно място без да се движиш. Тоест дори когато си на едно място, ти трябва да маршируваш. А с металните кокили ти можеш да стоиш и да се накланиш напред, назад. Това е разликата между двата вида. Все пак металните смята, че е много по-лесно да се научиш да се движиш, докато с дървения класически вариант усилието е много по-голямо. Малка е площада на дървения кокил. Да, виждаш колко е. Добре, откъде да почна? От дървения кокил, който е класически? Така, аз лично препоръчвам на всички, които имат желание, първо да пробват с металните кокили, които са много по-лесни, но все пак ти вече си на една височина и всъщност по този начин човек първо свиква с височината. И след това, когато ти свикнеш с тази височина и относително така не пак доста лесен баланс, вече може да пробваме и на по-трудния вариант дървените кокили. Тогава започвам. Така. А на къде се пада? Така, значи в началото е хубаво въобще да не се пада. Така. Когато вече започнеш да се движиш по-нормално, нали, ние ще те научим как да падаш, но никога напред и никога назад. Пада се на страни, на някои от страните. Да. Кое се натоварва най-много, докато ходиш с кокили? Квадрицепса и пръстците отзад се натоварват най-много. Когато ходиш обаче, ти винаги трябва да си държиш краката с една идея по-разтворени, отколкото при твоето нормално ходене, защото има опасност да се закачиш отзад кокилите. Това е така. По-разтворени. Значи винаги, когато нашия театър започне да учи някой да се движи на кокили, препоръчваме в началото хората да са по-предпазливи, защото има така хора, които много бързо се научават да се движат, но всъщност идва момента, в който ти всъщност не преценяваш колко е опасно. Затова винаги в началото човек трябва да е много предпазлив. Колко време си се учил да ходиш на кокили? Аз лично се научих за 2 часа и то на дървените кокили преди 10 години. Тогава метални въобще нямаше тук в България. Но реално на всички нас им е отнело някъде около 1 месец, за да могат да кажат, че се движат относително свободно на кокили. Кое според вас е първо? Кокилите или жените с тяхните обувки с топчета? Ами да се надяваме, че са кокилите, защото иначе сме загубени. Има състезания по надбягване на жени с топчета. Дали има състезания по надбягване с кокили? Да, има такива. Даже има състезания за жонглиране с различни инструменти на кокили. Има много хора, които правят доста неща на кокили. Включително и ние, нашия театър, правим огнено шоу на кокили, което е така, бих казал, нещо, което след това ти можеш да надграждаш, нали? Не стигаш само до нивото това да се научиш да ходиш на кокили, а правиш и различни други действия. Да, ти можеш много неща всъщност да правиш на кокили. Какво е по-различното да стоиш върху кокилите? Някакси гледаш света от високо? Определено са ми питали как е там времето горе. Дали е по-топло, дали е по-студено. Определено това е един друг начин, по който можеш да погледнеш на света. Някои хора ти казват, вие сте като някакви приказни същества от друга планета. На мен ми е по-топло. Често да си призная. Това обаче не е от височината, да ти кажа. Значи, определено това е едно физическо натоварване и то много сериозно. Може да се практикува и като спорт, наистина добре влияе. Вместо, нали, да се стои в някакви затворени пространства, фитнес клубове,
Струва си човек да помисли върху това, защото в крайна краща това е баланс, това е движение, натоварване на различни мускулни групи, особено когато започнеш да жонглираш и в ръцете с някакви инструменти. Наистина тогава цялостното ти тяло се натоварва така доста добре и поддържа тонус.